гледайки назаде ми е кринч от писанията ми, които за мен са кич. Чудя се дали наистина толкова е боляло или мотива е бил да се преувеличи. Но критиката ми към мен е прекалено остра. Бъдещето аз му вреди тази вноска. Все си повтарям, от някъде се започва. Живейки се уча да си дам прошка. А може би нарочно си поставям стандарти високи като брушка, лифа по 15. И така удобно бачкането да скатавам, да потисна всичко, което искам да давам. Знам, че вреди, but it goes въпреки по-добре от преди. И си казвам мерси. Overall съдията гледам да е блърна. Тей тогавашното не мога да върна. Ще те оставя, ама ти ще ме оставиш ли? Ще те оставя, ама ти ще ме оставиш ли? Огледалце на стената. Стига бърз допамин, важни са делата. Но леят на вятърните мелници размаха. Не оставя периферията да те така. Трябват механизми да се справяш с вината. Благородна почва компенсира празнината. Ти ще го оставиш, но е корелат. Багажа се връща кът бумеранг. Ще те оставя, ама ти ще ме оставиш ли?